Kur. Урау! Уста! Почваме... Къде ще това? Каската? Ей, при мен е бъгът, Майнкрафт от бъгъца. Аха, демек само, демек само аз. Демек само, е, миналия епизод бяха тия параста. Така е, приятели на си. Ще кажа Евго, Еди, Еди и Пепката. Евго и Пепката. Га, някакви цигани са живи тук. Пепката го направи. Кое? Бътла не го е писал. Пепката хуйче. И дъматата не са в тост чест. И тук има... Виж колко диаманти е сложил Пепката в тост чест. Кой чест? Е, виждеш. Тост чест даже не го обърна, бе. В смисъл не обърна внимание на тост чест. Майка му на Пепката, човек. Е, как се сложи толкова много диаманти? От това ли са за ликво? Пълен нещастник, сигурно. Бате, нема ги каниме вече. Боку циган. То е ясно. Само не знам откъде имам брик, човек. От някъде имам тук брик в мен, ама не знам откъде. Бате... Прошу, схвърли, човек. Е, кончето ми къде е? Аз спомня, че имах конче. Чай, с тези ще оправим ментара. Защото... Съня под бате... А, къде слагаме ледера и тия говна? Защо подявате тук има меч, дед има на Diamond Enchantment, има Bane of Our Troops 2 и Unbreaker? Моя, моя... What? А, моя? Етки... Защо са го сложили тук? Тъпли са, трябва да имам, трябва да имам още моя айтеми по честовете, брат. Разгледай там. Виж ли нещо необичайно някъде има? Да, те са за всичките диаманти. Е, what the pera, са ги сложили отвънка. Ако ще няма ги каме тия лайнари, бе. Като грифите се правят на пера си. Мохвайте им спамите канала, хейтите. Цигани. Спамите канала на Пепката, хранете го. Да го духна. А ние имаме книги, бе. Енчантнати книги имаме. Да, бе, аз енчантвах. Е, ти от си, шо не ми каза да си енчантна моите неща, ти от си. Е, да, не си ме питал. Е, майка му ще е, бе, човек. Че е са? Ще се си подарят тука... типовете цветенца, бате, защото явно много ми харесат, че това беше Lure 3, бе, бе. Това беше за лъка, ама не знам какво беше тош. Lure? Да, Lure. Никаква идея. Lure, бе, брат. Никаква идея, какво е Lure, бе, брат. А къде са нещата от животните, тия ледъра, тия неща? Ги... Е, тук е, моб дроп често горе. Ще имам в мене 100 000 ледър, човек. Аз имам в мене много лайна. Аз имам някакво седло, бе, човек. То ми е за нищо на мене, ама. Дай му седлото, йо, трябва ми. Чай, стой. Ей, бе. А, ама откъде го имам това седло въобще, бе, човек. Ай, го кончи ти ме. А, чай, той си има седло, бе, на мита. Йо, чай, ще взема тия диамонти, ще си ги сложа къде си беха, бе. Майка му дева, значи тия... Леле! Леле! Ще ги блокирам, бе, аз така. Е, сега ще ги блокирам. Само да ги сложи тия лайна, ще ги блокирам. А, така. Пат ти циганите, бата. Не, не, верно, човек. То било си цигани, но баш такъв циганин направо. Да, човек. Си майката, човек. То нямаме голд. Ами, рип. Аз измислих нещо готино, което можем да направим. Кажи, братле. Ами, примерно да намерим NPC Village. Ааа! Верно? Да, бе. Притнаш, никой не ще сетиш с това. Това е верно, може би. И какво? Как ще го намерим? Не знам, че ще към някъде. Къде, бе? Не мога да намерим NPC Village. Аз ще към на другата страна този път, не на предишната. Искаш? Бате, аз съм експорал наши до къде? До къде, брат? Пички си майчи на лата. Ма не, ще ходим на другата посока, не на тази посока е това. Да, е. Това посока, брат. Е, другата посока. То няма друга посока. Има друга посока, ще минем през БДЖ-то от. И... Ааа, е, може, тогава може. Да, ще само ако си разстреля тук инвентар и тия цигани. Значи, я намерих място за... Защо? Окей, не коментирам. Кова? Седлат са в моб дроп честа, макар че не трябва да са там. Ма хубаво, аз... Не съм ги пипал аз. Аз тук какво правя, не знам, ама.
Че, горе ли е Gunpowder, долу ли е? Бате, не знам нищо къде е. Само ще кажа курс за пепката и да сътваш. Пепелника, жалък. Е, човек, ара да си вземем някакви материали, така достатъчно храна и такива неща да вземем. Хубаво, аз имам тук някакви война, дето убивах миналия път, такива. Кайло. Да, е! Да, ясно, е. Такива яки. Да, you know what it's up, you know. Когато си правиш диджей на мишката. Аре, аре, тръгваме към бедежето. Аз съм готов, бе. Не съм готов, бе. Що, човек? Не съм готов, брат. Стоймам. Трябва да вземем нещо. Трябва, бе, човек. Стоймам. Смисъл? Трябва ми нов меч, разбираш? Аз имам тук някакво меч. Ще направя един диамантен меч. Аз имам тук Excalibur, ама няма го пипам него. Ще го пазя за Ender Dragon, така ще си направя тук един меч. Трябва го енчантна. Так, колко ти е енчанта на този якия меч, Excalibur? 30 нещо лева. Смисъл? Смисъл искам и толкова, за да го реперна. Не е демичната, аз съм. Да, имам преди какви енчантове има върху него. Ми, слушай. Значи, looting 3, sharpness 3, knockback 1, breaking 3, fire aspect 2. О, па да слава. Бие 10,75 демич. Това е найс, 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 найс. Това е по-добре от найс. Аре, аре да успеем поне в тези серии да направим нещо и да намерим NPC Village, човек. Ай, ай, че си енчантна тука, имаме левели, имаме цигани. Аз искам си енчантна между другото. Знаеш ти какво? Я си енчантна нещо. Енчантна всичко. Си енчантна всичко, че? Не, имаше Full Diamond Armor, какво става? Това положа. Еми. Не знаеш как. Да, аз знам, споко, ебавам те само. Окей, okay, Unbreaking 3 и Sharpness 2. Перфектен меч. Стабилно кът за 3 левела. Бате, чантинга според мене са е мега небалансирани. Ама че са примерно в една книга може да има две неща за две различни оръжи или какво? Какво? Не знае. не, те разбрах какво? В смисъл, примерно гледа, тук има Power 3, което нали ти е за... За това, за лък. Това е за лък. А от това имаш Fire Protection. Какъв Fire Protection? Еми в един енчант, в топ енчант бука имаш и Fire Protection и Power 3. О, това не знам, човек. Това, да, това е яко фактор. Какъв е смисъл от това? Смисъл, ти не мога да сложиш на лъка това, човек. Не знам, човек. Човеко с Дракос, никой да. Човеко с Дракос. Аз мисля си сложа на меча Sharpness. Но аз имам Sharpness 2 и имам Breaking 3. Към някакъв Sharpness 4 човек, ма ще го оставяме. Аз моля да го хил на тоя меч, вместо. Да го хил на тоя меч. Аз взема е това тук. И трябва много хил на тоя меч. Сега как ставаш циганиката с книгите, аз съм го позабрал. Йо, аз мога да го хил на тоя меч. Как ставаш с книгите, брат? Какви книги, брат? С книгите, как ставаш циганиката в Fanville. Слагаш, примерно, меча ти в първия слот, ти в книгата до него и го правиш. Ще взема малко айрон с мене. Имам два меча между другото. Найс. То с Fire Aspect ще ми е за... Че, ама това ще ми даде само Unbreaking 3. Мене аз не искам... Аз не искам Unbreaking 3, аз искам Sharpness. Ето ще ти даде Sharpness и Unbreaking, като е двойно. Пиши, че ми даде Bane of Arthropods 2 и Unbreaking 3. Няма да имам... Е, Бейна, Вартруп, Октопод са е добре, човек. Ти го си? Да, трябва ми, със сигурност. Това, не, това е доста добре, човек. Да, заеби го. Че ще видя нещо друго. О, шит, фермата работи, бе, човек. В смисъл? Та, ферма. Недър... Цигания. Тя винаги работи. Не, защото Недъра не работи. Ако не стане, човек. Защото тук имам чънкове и работи, човек. Едба си якото. Смазвам се, гледай. Ха-ха! Yes! После кефа на ме цигани. Йо, имам полшника, кои ще мога да вземе с нас? Човек, не става, разбираш и не ми дава ми се ничан да тъпя меч. Трябва да си направим нов меч. Кова, брат, кай? Кай? Полшники искаш да вземе с нас? Какви полшники? Некой път не трябва, смисъл. Е, сега не трябва, май. Мога да вземе по една water breathing за 8 минути и по една strength. Не, хубаво. Нека ги използвам. Не, защото ти имам още, имам... Да, защото кай, че не трябва за нищо. Не, ще ни трябва да ти отсе. Почките са полезни, че. Е, какво така? Ще ни трябва. Аз не се ебам ти отсе.
Батеше нитрат, се бам, къде си? Е, значи, ети ги. Мерси, мерси, запълних си инвентара. Я учия малко. Ей сега вече, ако не стане човек, ако не стане човек, леле, сега ако не стане просто. Опа! О, ето го е. Ама, то така няма никакъв смисъл. Аз ще бъдам тази книга ще остана. Сега ще фана си един чат да е една айрън кирка, защото... Що? Леле, преси, еми е така, защото не искам си хава даймонта. Има efficiency 2 и unbreaking 2, ама се... Даймонт кирка, бата. Е, инфо става. Efficiency 3, айрън кирка, екстра. Бива. Бива. Сори, тука, I'm ready, dude. Я ми лък, който е... Силк тъча, за какво беше, бе? Силк тъча, примерно, като чупиш стон блок, да ти го дадат, трябва да натия кава стон. Срещи, цели блок, който имаш. Демек, Viper Grass. Viper Grass, окей. Да. А си знаеш, сложа силк тъч на кирката. Е, не девеш, не деве. Аз имам диамантена, дете не е пипана, бе, човек. Ти отси. Да. Е, добре, слай си. Е, бе. Тука, между другото, ще ти дам 14 на тебе изпечено чай от тук. Изпечена овца. Аз имам я да не ми дай. Е, нищо е, да си имаш още. Да так, ти нещо много се надъхва. просто кое... Отиваме на приключение, човек. Трябва да съм надъхан, разбираш. Просто да намерим тъпия NPC вилидж, човек, аре. Ама не е толкова просто, разбираш. Ще трябва после се върнем тука. Че си ви кончите? Конче ви хругонче. Аре, човек. Аре, дай газ. Какво е? аре, дай. Ма трябва да запишем координацията, човек. Аз ги знам, а нали ще ходим по БДЖ-то, какво ще ги записвам? Е, и това е верно, ама все пак трябва да запомним човек, защото да, някак се върнем. За първ път ще видите БДЖ-то, какво представлява всъщност. О, да, верно. БДЖ-то, човек, е ужасен принцип. Мисъл, няма той нищо... Той голям път, бате, то само това е, един път. Просто трябва да си ходите напред. Просто, да, напред. Аз бях паднал един път. Е. Може би си забелязал, че имам така доста купчета, които се изкачат нагоре до БДЖ-то.